Здравейте, мастери! Аз съм Андро и днес ще снимаме на Pixels Unknown Battlegrounds. Като цяло бях направил стрим, който исках да го накача много тук, не успях, затова реших да направя един епизод. Много интересна игра и сега ще видите какво представлява. Като цяло е лесна. На стрима победих една игра. Който не знае, стримовете ги правя в AAAK Streaming. Ще игра на Team Battle. Като цяло това е буквално като PUBG. Много готина игричка. Само че сега няма много хора, които да играят. И не е много сигурно дали ще има някой с който да играе в момента. Добре. Има. 2 на 2 сме. Вече 3 на 2. Супер. Ще има хора. От началото сме тук. Докато почне играта, трябва да се съберем няколко си човека. Дори понякога бъгве и мога да игра само аз без опоненти. Просто само аз нито с отборници, нито с опоненти. Направих пълна глупост. Добре, оправих се. Мисля, че играта е мултиплеер, за което не съм много сигурен. Но така ми изглежда. И преди, когато бях с таблета, доста исках да снимам на тази игра, но за съжаление знаете, че моят таблет преди много засичаше. Не можах да снимам на такива игри, които да зареждат повече време. И аз ще се хвърля ето тук. Охо, те много хора слезнаха. Точно тук видях парашутите. Добре, имам оръжие, което няма да ми стигне, защото имам само 20 патрона, които буквално няма да стигнат за никъде. Няма да мога да убия един човек. Имам пистолетче. Това мой човек ли е? Да. Дали ще успея да взема танка, че да си взема тази братва? По-точно това не е танк. Само някой да не ме убие. Добре, не успях. Всъщност, което не е добре, ама... Тук има някакви оръжия. Добре, вече имам ужасно много патрони. Имам тук и миниган. Това е резачка ли? Не. Качал съм готов за битка. What? Откъде? Аха! А! Някой го уби. Това е от другия отбор, трябва да го убия. Добре, убих го. Вече трябва да използваме пистолетчето. Нямам достатъчно патрони. Лад, защо не стреля? Добре, ще умра. Ау, откъде? What? Давай! Ох, убил го. Добре, този път ще бъде много по-трудно. Виждате на колко малко хелт съм. Добре, умрях.
Като цяло на епизод мисля да правя по две игри, защото игрите са кратки. Ще направим още една. Някакви реклами, на които не се вижда нищо. Така. От началото ще играя тим, защото на тим е по-лесно. На солото, честно казано, не ми харесва. Много бързо ще ме убият. Като натрупам малко повече умения, тогава ще играя на соло. И ще паузирам, докато съберем играчи. Така, започваме след 3 секунди. Събрахме се доста, 10 на 10 сме. Така че това ще бъде яка игра. Честно казано, съм доста доволен от предишната. Убих доста хора. И ми хареса. Сега да видим дали и тази ще бъде така. Още 10 секунди остават. И ако искате още много епизоди на тази игра, разбира се, лайквайте. Аз със сигурност ще правя, защото мен ми е много забавна. Сега да видя къде е. Ще е добре да се хвърля. Добре ще се хвърля на там. Цяло отново доста хора се хвърлиха с мен. И това май са главно такива съперници. Добре, тук има доста оръжия. Опа, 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 опа. Мале, what? Как ми бие толкова? Вау! Добре. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако искате още епизоди, ако искате още епизоди, лайквайте. И ако искате, много още клипове на различни игри и предизвикателства, не забравяйте да се абонирате. Чао!